майката! Е, бах мой. И ще просто тръгна назад. Да бе. Днес ще покараме с Светли от Враца. Не съм карал от Бухово. 3 седмици горе-долу. Тъй като ме болеше китката. Все още не мога да изправя както трябва. Приготвил съм му едни нови пътеки, където ги намерих последния път. Е, там горе е пътя. Ага. Сега се връщаме. Е, да го пробваме пак. Ако ще стане перфектно. Сега мога да се поизчисти. Тук излизахме на път. Да, от тук съм бил. Държи бе! На такова меко държи! На такова меко, да. Яко държи. Да. Е, тук са нагоре малко... На сухо го карах. На сухо го карах! А Светлия с Medzer 6 Days Extreme Soft и не му харесва как държи. Ама е с твърд мус. Тук ще му е малко тегаво с този твърд мус.
Добре, тук има заобиколка. Може да се мине оттам. Протата да гледат на Хартен Дурос Фори ще го има. Та пътека. Всеки път така. Не бе кой. Бах ти. Бати живото дърво. Супер ендурът. Как държи е бас кумата. Я видим светли. Тук е тоя корен, много е гаден. Много е гаден тоя корен. А на сухо стигнах до там. Майката! Бах мой. И тя просто тръгна назад. Да бе. Колко малко ми трябваше. Майка ти дева. Като? Трябва с леко газ и като влезнеш в завоя, тогава вече във виража, като влезнеш, тогава да му дадеш газ. Сега така направих. Сега да? Сега така направих. Леко. Нема тук да скала. Ама то си те води насам. Калничко се. Е там горе има интересна пътека. Продължава фулея. Ще видим и там как се е. Не мога. Бах ти майка. Я го пром. Да го пром. Не знам, става гума, не знам да ще вкача. Той има сцеплението, той е тука, не. Бах ти. Кално е тука. И се разкалява още повече. Нема, биеме много. Не става. Хем държи? Да. Ма хем... А? Вече си ти верят. Тук аз само сложих първа. Тъка и... Ама са гума. Сто муз, де. Гумата държи. Муз е проблем. Това колега цялата гума. Ще държи брутално.
Ето тук го карахме един път. Отварящата плака на AirScreen много удобна, не се поти грам. Е така се затваря. Така се отваря. И ги има за всичките модели 100%. Учила. Чакай, махна ти какво? Само да не гледат българските. Светли го изкара до където и аз. Браво. Като е сухо, може още 20 метра нагоре. Ма къде там се заби, бе? О? Къде там се заби? Е тука, лево, лево, лево! Перката вие не спира. Негодник. Ух. Е, негодник. Къде се заби, бе? Мотора, разбираш ли, аз се разпра. Еба ти малумник, къде съм, разбираш ли? Аз това забих там. Езър е от дърво напред, човек там. И викам, чакай, ето. Езър е от вътре, че е там. Къде беше? Ти сега си го бутнал, ме. Ма не, бе, трябваше така да направиш там. Так, и си горе. Ама имаш едно дърво паднало, бе. Мисля, че е това те. Ти сега ли го бутна това надолу? Не. Ами, иначе съм бил някъде по-надолу, е това е до дърво. Е, негодник, негодник! Светле негодник, ама аз май съм негодник. Да те... Боже, хора! Да... Боже! Да те гледат... Боже, хора! Да те гледат къв си бич! Не сте нормални! Тук всекой се отрепе! Айде, давай! Ръката ми! Ръката ми!
Копки ле! Деца! Качествено излагане! Айде! Е там долу! Е там трябва слезда! Готово! Готово! Е, сигурен бях, че там ще отидеш! Нали? Да. Идеално! Идеално, нали? Перфектно! Не е му правил това, нали? Мама. Там право му цъпам на сепен, като излитам. Къде? Надолу! Ей, брат! Ма бутай го с заварка, бе! Оп! Пет метра ми дава половин час. Екстра! Не! Слезни! Слезни, че ще слезнеш чак долу! Как ли го видиш? Слезни го, избутай! 5 км, почти 6, 2 часа. Колко? 2 часа. Колко км? Почти 6. Ако беше сам до сега, си минал 20. Не знам. А? Тук е шибано. Давай, тук е, ляг нагоре са.